Добър ден! Моето име е Боян Димитров и в нашето предаване днес ще ви покажем как се сменя външна и вътрешна гума на колело. Днес ще започнем с спукана задна гума, като за целта ще ни трябват следните инструменти: две щанги и имитация на дискова спирачка. Първо включвате на най-високата скорост отзад и т.е. най-малкото венче. След това отхлапвате автомата и го развивате до край. Изкарвате го и повдигате колелото за седалката и бутате скоростите нагоре, за да може да излезе капота. Взимате щангите и започвате да махате гумата срещу вентила, като пъхате щангата така. След това махате и така няколко пъти, докато гумата не излезе. След това я хващате за излязлата част и я опъвате надолу. Ето вече излезе първият тръп. Изкарваме вътрешната гума, която е спукана. След това повдигаме втория ръб нагоре и избутваме напред, за да излезе външната гума. Оставяме пак капота настрани. Взимаме новата вътрешна гума и вкарваме в нея малко въздух. Вкарахме малко въздух в новата вътрешна гума. Поставяме я в външната гума последния начин. Взимаме каплата. Намираме дупката за вентила и гледаме посоката на гумата. В случая ето такава. Гумата започва да се слага от вентила към така. И втория ръб по същия начин, само с ръце, без помощта на щанги, за да не се прескрипи вътрешната гума. И сега донапомпваме гумата. След като напомпихме гумата, завиваме капачката и се връщаме при колелото с капата. Махаме имитацията на диск и внимателно гледаме веригата да пасне на голямата скорост, която оставихме колелото при махането на каплата. Гледаме, когато поставяме каплата, внимателно веригата да дойде на най-малкото венче отзад, на която сме оставили скоростта преди да махнем каплата. След това наместваме диска между накладките
взимаме автомата и пружинките, като слагаме с острата част към капачките. Тази част, която затяга, е добре да е от страната на диска. И сега слагате капачката и завивате автомата първо от капачката. Завивате хубаво, като притискате рамката, капата да влезе хубаво в ушите. И сега сме поставили новата гума и е готово. Спирачка V-Brake като тази се откача последния начин. Натискате с едната ръка, бутвате това надолу и се откача. След това се откача и автомата и се сваля гумата. И се закача последния начин. Днес нашият спонсор е Angry Head Productions, които се занимават с направата на филми. Може да свършите с тях във Facebook или в официалния им сайт www.angryheadpro.webstars.com. Сте извадили автомата, вдигате кормилото с вилката нагоре и издърпате каплата надолу и тя трябва да излезе сама без проблем. След това отвивате капачката и поставяте междувременно имитацията на диск между накладките на спирачката. И първо издувате гумата. Като издуете гумата, започвате да сваляте отново срещу вентила с помощта на щангите, които използвахме и при смяната на задната гума. И така отново няколко пъти, докато не излезе малко. След това сте надолу гумата. След като излезе първия тръп, вадите вътрешната гума. Отново избутвате ръба на външната напред и изкарвате гумата. Оставяте старата износената страни. Взимате новата външна гума, старата вътрешна. Хубаво е да има малко въздух в нея, за да е по-лесно да се постави. Гумата се слага отново, се започва да се поставя отново от вентила. Първо първия тръп. Напомпихме гумата. Сега завиваме капачката. Махаме имитацията на диск и монтираме каплата, като гледаме диска да влезе между накладките на спирачката. Взимаме автомата и го вкарваме, като завиваме и затягаме автомата. И с това приключихме. Довиждане, до нови срещи! Моето име. Първо включвате на най-високата предавка отзад, т.е. на най-малко. С от вентила, от пред вентила. Ах, направи!